Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Вокална група Звънче ще представи нов видеоклип на песен, написана специално за едно от децата в школата. Песента е «Любов» е заглавието на песента, която Виолета Воденова е изпълнила и записала, а за организацията около песента разговаряхме с вокалния педагог Люси Гошевска. Текста на Мария Маринова, музиката е моя, аранжимента е на Георги Иванов. В самия клип участват и дечица от танцова формация «Ферия» с ръководител Снежана Николова. Но всъщност искаме благодарности да отправим към нейната братовчетка, по-голяма братовчетка, която измисли хореографията. Тя е била явно бивша «Ферия». Измисли хореографията, измисли така доста от режисурата как да бъде клипа, така че благодарение на всички хора се получи едно хубаво клипче. Вили, здравей на теб! Кажи ни как се казва твоята песен? Песента «Любов». Ти от колко време пееш в вокална група Звънче? Една година. Кажете ни колко време ви отне цялата организация около този проект? Сега, тази песен измислихме преди така известно време, може би 2-3 месеца да е имало, но винаги имаше нещо, което трябва да се направи и нещо се случва, някакво събитие, фестивали, концерти и се оставаше малко на заден план, но горе-долу мога да кажа 3-4 месеца, това беше максимум. Но просто не защото реално трябваше да отнеме толкова време, просто имахме и други ангажименти. Как се справи и Вили, и самите деца в записването на песента и в създаването на видеоклипа? Ами ще видите, тя Вили сега в момента изглежда доста срамежлива, но в клипа изглежда много артистична, така че съм доволна и от децата много благодариме за съдействието, така малко разнообразиха клипчето. А кога да очакваме премиерата на клипа? Предполагам утре. Утре сутринта ще пуснем да видят всички. Надявам се да им хареса. Песента на Виолета описва вълненията на едно дете и любовта към музиката, която носи в сърцето си то. Малка част от нея ви представяме сега. Завесите бях притеснена, не ще пея пред публика аз. Но когато излязох на сцена, като звън се разля моя глас. Аз съвети безброй получавам, ни едни кчетно помня от тях. Аз с уроци сама научавам, че е нужна любов вместо страх. И разбирам, вълшебната сцена е мечтаната тайна и зов. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.